И здравейте, приятели на България Геймс! Аз съм Дидо. Това е епизод 3. Разбрахте в тази мисия, която се казва графити, какво трябва да правим. Да задраскваме графити. На графитите мисля, че би трябвало да пише нещо за Балас, пък ние ще ги направим да пише Grove Street. Да, познах, графити са на Балас, има още наоколо. Всъщност те са 100 графита, но за сега в тази мисия ще трябва да задраскаме 5 или 4. Толкова беше. В следващия епизод 4 може да ми да пишете в коментарите на епизод 3 въпроси и аз ще ви отговарям по време на клипа. За сега си нямам гаджи. Всъщност късах с гаджето си, не че до сега съм нямал гаджи. На 13 години съм. И ето. Докато аз задрасквам графити, Суит ще потърси наоколо за още. Мускулите ми се увеличиха. О, Чингето се ядоса. Защо полицайите се ядосат за вече написани графити? Дали са се ядосвали Балас, когато са ги правили тези графити? На една звезда и вече двама полицаи на мотори ма гонят. Голямо постижение. По-добре, че не ме гонят на 2 звезди, защото на 2 звезди става малко по-опасно. А да не говорим на Макс звездите. Опизнете. На Макс звездите гонят много по-лошо. Може да чувате как кликвам мишката и клавиатурата. Полицайите спряха да ме гонят. Да се махаме, защото все пак сме в територия на Балас. А Балас са наши заклети врагове. Къде караш, бе, дядка? Мамка му. Не можах да взима завоя. Веднъж да ми на GTA San Andreas и ще почне GTA 4. И това беше всичко от мен. Мисията е успешна и ни даде супер, дай ни $200 за тази мисия. Довиждане!